Аз мисля, че в България много трудно ще стане това. Много е трудно. Има една закоравялост в менталитета на българина. И знаете сега какво се получава? Те изкарват, че българския народ е най-стария народ, едва ли не. Имаме тук разни историци в кавички, които пишат, че Исус Христос на кръста е говорил български език. Имаме историци също, които сега и правят и телевизионни предавания, ваши колеги тук, които казват, че българите били, древните българи били още в Хималаите, в Андите в Южна Америка. Има историци, които са университетски професори в университета, които твърдат, че България съществува български народ от 6000 години. И освен това, в българския менталитет, аз това никога не мога така да го приема и да го разбера, няма, както у другите народи, няма и нотка за самокритика. Да се критикуваш и ти да признаеш, че ти не си прав. Българина някак си е един такъв човек, който, знаете ли, прилича, аз ще ви го кажа с един анекдот. Типични българи у нас са шопите. Шопи, знаеш така, нали? Които живеят тук около София. Така е. Има такъв фантастичен анекдот за шопа. За да разберете какво значи, това е обобщение на българина, на българската менталност. Значи, търко анекдота, да го найдем менталитета. Да, ще го найдеш, ти ще го разбереш. Шопа отива в зоологическа градина, некъде в чужбина, не в Софийската. И вижда жирафа, това голямо животно с дългата шия. И го гледа и си тръгва и вика, нема такова животно. Той не може менталитета му да побере такава дълга шия на животно. Той го вижда, че го има, но вика, нема такова животно. Това е българина, български менталитет. Значи, той е менталитет и върност на македонците. Не гледа дека постоиме, ама вика две не. Да, точно така. Точно така. Не гледа, че имате история, че имате разлика, че имате култура. Не гледа, че ако му дадеш книга на македонски език, съвременна даже да му дадеш поезия, не може да разбере всичко. И ще се затрудни, особено поезия, лирика, нали, други неща, роман да чете. Обаче вика, нема език македонски, нема култура македонска, нема македонски народ. Во споредба со денешните деградирани македонски политичари и историчари, одавна целиот свет знае каков е бугарскиот менталитет. Тоа го призна пред подолго време и големиот бугарски писател-националист Николај Хайтов со зборовите: бугаринот, ако го притиснеш, газ дава, ако го отпуштиш, газ бара.